Ти не искаш мултифункционална мивка. Това са 4 причини. Първо, защото старата ти мивка улеснява изживяването ти в кухнята. Второ, защото вярваш, че няма да ти е от полза. Трето, защото не знаеш цената и откъде да поръчаш, а коментарите за цена са вече забранени от TikTok. Четвърто, защото вярваш, че всичко необходимо за една кухненска мивка вече е част от ежедневието ти, а именно дъска за рязане от масивно дърво, подвижен леген, кошница за отцеждане, контролер за източване на водата от сифона, изтеглящ се смесител с водопад и иновативен дигитален дисплей, захранван от водноелектрически генератор. Дисплея показва температурата на водата в реално време, позволявайки прецизност за твоят комфорт, и удобно показва времето на работа. Не изоставай, стани част от Тетрасинк. Увеличи преживяванията си в кухнята. Всичко това необходимо за твоят комфорт в една мултифункционална мивка, а именно мивка, смесител, автоматична емиячка на чаши, дозатор за течен сапун, дъска за рязане, подвижен леген, кошница за отцеждане, контролер на сифона. Всеки от нашите модели има различна окомплектовка, размер, цвят и цена. Преобрази кухнята си с Тетрасинк, създадени за твоята кухня. Освободи силата на гъвкавостта.